От приходната агенция припомнят, че за сметка на републиканския бюджет се осигуряват здравно учениците, навършили 18 годишна възраст до завършване на средното си образование, и студентите редовно обучение до навършване на 26 годишна възраст. Тоест, съществува един период от време, в който тези млади хора не попадат в нито една от двете категории – ученици или студенти. През това време те трябва сами да плащат вноските си за здравно осигуряване, които са в размер на 37 лева и 32 стотинки на месец, защото съществува възможност да се окажат с прекъснати здравноосигурителни права. Зрелостниците трябва да подадат декларация образец 7 за възникване на задължение за внасяне на здравноосигурителните вноски. Документът се подава до 25-то число на месеца, следващ месеца, през който е възникнало задължението за осигуряване. Тогава е и срокът за плащането на тези вноски. Формулярът се подава в офис на приходната агенция, по пощата с обратна разписка или чрез електронната услуга на приходната агенция. Приемане на декларация образец номер 7. Данни за възникване на задължение за внасяне на здравноосигурителни вноски, която е достъпна с персонален идентификационен код или квалифициран електронен подпис. Важно е да се отбележи, че при допуснати повече от 3 неплатени здравноосигурителни вноски за последните 3 години, зрелостникът може да се окаже с прекъснати здравноосигурителни права и да няма достъп до безплатни здравни услуги, осигурени от Националната здравноосигурителна каса. За вноски, които не са направени в срок, се начислява и законова лихва. Справка за размера на дължимите здравноосигурителни вноски и лихвите към тях може да се направи чрез електронната услуга здравноосигурителен калкулатор, която е със свободен достъп в електронния портал на Националната агенция за приходите.